Хубавците ми се скриха зад гръбначния стълб, а агнешките ребрава в гърдите ми бяха повече от моите. Но въпреки това продължаваше да ми се пие. И паниката ме обземаше все повече и повече. И за да се опитам да натъпча храната и да отворя място за ново ядене, пробвах да скачам. Обаче от цялото ми туловище подскочи единствено върха на носа. Е, така. Очите ми щяха да изхвъркнат от орбитите, защото кожата от лицето ми беше отишла на корема. Но не се предавах. Решението ми да се боря с алкохолизма беше твърдо. Само си представете. Добър ден.